Здравейте! Вие гледате Парти новините. Преди да ви споделим по-интересното от шоу-бизнеса по света и у нас, ви приветстваме да се абонирате за канала и да ударите камбаната. За пета поредна година Голока Фест ще превърне поляната до манастира Свети Свети Петър и Павел, град Лясковец, в най-горещо място за музика и забавление. От 5 до 7 юли почитателите на хип-хопа и цялата местна общност ще се съберат за незабравими моменти под открито небе. Събитието обещава да предложи на публиката най-горещи и разнообразни изпълнения от българската хип-хоп сцена, като същевременно ще бъде домакин на множество други забавления. От детски кът с аниматори и разнообразни работилници до възможността за младите музикални таланти да се изявяват на сцената. Голока Фест 2024 ще бъде възможност на всеки музикален творец да предостави своето творчество в различни стилове като R&B, рап, фънк, соул, джаз, както и нещо по-алтернативно. Open Mic тази година се превръща в конкурс, където победителите ще спечелят запис в професионално студио и видеоклип. Всеки желаещ да участва трябва да изпрати имейл до организаторите с информация за себе си и парчето, което ще представи на фестивала. Голока Фест се стреми да обедини хора от всички възрасти и интереси, като обещава да бъде поредното незабравимо изживяване за всички участници и гости на събитието. Момчето и Криско обединиха сили в новата си песен озаглавена Младо газе, която неизбежно привлича вниманието на хип-хоп феновете у нас. Парчето е съобразено с модерните тенденции в българския рап, включвайки гласа на Тодор Живков в интрото на песента. Продуцент на бита е Big D, миксът е дело на Димитър Ганчев Майт, а миксирането е поверено на Дейв Къч. Видеоклипът, режисиран от Валентин, представя двамата изпълнители в различни среди, от басейни до автокъщи с луксозни коли и прелестни жени. Песента е качена в канала на Momo Records в YouTube, където до този момент е събрала около 90 000 гледания и е получила висок брой положителни коментари от публиката. Моментът на колаборацията между двамата артисти е плод на тяхната постоянна амбиция да предоставят на феновете си нещо ново и иновативно в света на българския рап. Въж ми като екстази, бебе, екстази, лампите гъси. Рапърът Пешо издаде своята нова песен, озаглавена Моите типове, съпроводена от музикално видео. Тракът привлече вниманието на феновете си със своя нахакан стил и уникален флоу на изпълнителя. Видеоклипът, в който преобладава генгст антураж, махленски визии и множество ефекти, е режисиран и монтиран от Божи Дар, като бита е дел на Янг Ник. Миксът и мастерирането са поръчани на Боби Шукадаров, Шуки. Текстът на песента е написан от самия Пешо. Моите типове е разпространена от Golden Records, което гарантира, че тя ще достигне до широка аудитория и ще бъде на разположение за всички фенове на Пешо. С тази песен Пешо продължава да демонстрира своя артистичен талант и способността си да създава музика, която вълнува и вдъхновява публиката. Eminem издаде новата си песен Doomsday част 2, продължение на хита на починалия рапър Juicy WRLD, който носи също заглавие. Видеото към песента е режисиран от Cole Bennett, известен като главен продуцент и основател на музикалната компания Lyrical Lemonade, и бе публикувано в официалния канал на компанията. Любопитен факт е, че в оригиналната версия на песента, изпълнена от Juicy WRLD, е използван бита от песента на Eminem Role Model от 1999 година, докато в Doomsday част 2 са използвани само основните елементи от семпъла. Песента е част от албума All Is Yellow, който бе издаден по-рано тази година от Cole Bennett и Lyrical Lemonade. В текста на Doomsday 2 Eminem дисва своя дългогодишен опонент Бензино, като използва хумористичните си лирики. Juicy WRLD, чието истинско име е Jared Anthony Higgins, почина през 2019 година на 21 годишна възраст, след като поглъща обилно количество наркотици в опит да ги скрие от полицията. Doomsday е една от най-популярните му песни и сега продължението на тази история се превърна в нов музикален хит под крилото на Eminem. Новата песен продължава да завладява музикалните чартове, а феновете с нетърпение очакват да чуят още от музиката на Eminem. Thank you.
Ники Минаж сподели продължението на своя дебютен албум Pink Friday 13 години след неговото излизане. Pink Friday 2 включва редица песни, които вече са били чути, включително Big Difference, Red Ruby The Sleazy, Super Freaky Girl и Last Time и Saw You. В LP-то си също така се срещат колаборации с изпълнители като Future в Ники Хендрикс, Джей Кол в Let Me Down Calm и Lil Uzi Vert в Everybody. Допълнителни гости изпълнения включват Drake, Skilly Bang, Tasha Cobbs Leonard, Lordis и Skank. В същото време 22-те песни в продукцията са дело на имена като ATL, Jacob, Boy Aida, Murda Beats и други. Както обикновено феновете на Ники Минаж изразиха вълнението си по повод излизането на албума в Twitter, един човек написа: след като слушах албума на Ники Минаж Pink Friday 2, моето честно мнение е, че за съжаление тази корона на кралицата ще остане на нейната глава непроменена за следващите 10 години, ако не и завинаги. Gucci Mane пусна 16-ти студиен албум, озаглавен Breathe a Fresh Air. Първоначално планиран за излизане миналата седмица, проектът беше отложен поради неразкрити причини. Breathe a Fresh Air съдържа 24 песни, включващи изпълнители като Young Dolph, Lil Baby, J. Cole, K-Glock, Kodak Black, The Baby, 21 Savage и други. В същото време продукцията е дело на имена като London on the Track, Zaytoven, Mike Will Made It, Jay White и Hit Kid. Преди излизането на албума Gucci пусна няколко песни като Bluffin, Married with Millions, Dare I Go, Oppenheimer и други. Целият албум може да бъде намерен и чут във всички музикални платформи. Това беше по-интересното от изминалата седмица. Напишете в коментарите коя новина ви е допаднала или дайте мнение за нещо свързано с рубриката. До скоро!